Добър вечер и от стадион Александър Шаломанов, където за общо 22-ти път в турнира за купата на България един срещу друг ще се изправят Славия срещу ЦСКА. Към този момент в исторически план превеса е категорично на страната на армейците, които са успявали на 10 пъти да отстранят белите. Обратното пък се е случвало само веднъж. В доснегашните мачове в турнира Славия има 3 победи, нито една обаче не е дошла в техния дом. На 2 пъти белите са триумфирали на националния стадион Васил Левски, веднъж пък на Българска армия, а за последно тези съперници се изправиха един срещу друг за купата през пролетта на 2022 година, като си размениха по един успех с 2-0 на чужд терен. ЦСКА пък елиминира опонента си и се класира на финал след изпълнение на ДУСПИ. Двобоя, както и вие споменахте, идва само 5 дни след последния помежду им. Действията отново се развиваха тук при равенството 1-1. Така завърши и първата среща по-рано през сезона. И двата отбора се намират в позитивни серии. При Славия тя започна след завръщането на Златомир Загорчич. По-настоящем се изразява в 5 поредни двобоя във всички турнири без загуба, 4 успеха и 1 равенство. ЦСКА пък е в серия от 15 поредни двобоя във всички турнири без загуба и в шампионата, и в турнира за купата на България. В тази вечер домакините няма да могат да разчитат на Владимир Николов, който е наказан. За сметка на това обаче друг нападател, Мартин Сураков, се завръща, а за ЦСКА отсъства Тибо Вион, който е с натрупани жълти картони и пропуска днешния двобой. Една промяна за Златомир Загорчич, 4 промени за Нестор Елмаестро. Вярвам, сега ще отправите по-детайлен поглед към 11-торките. Точно така.